Как да създадем задача с изкуствен интелект? От основното меню отидете на задачи, създайте задача, изберете проект, какъв е приоритетът, напишете заглавие или изберете да генерирате с изкуствен интелект. Поставете заданието и изкуственият интелект ще генерира описание за вас. Задайте начална дата и краен срок. Посочете към кого отправяте задачата. Добавете файл и съхранете. След като съхраните, участниците ще получат по имейл заданието.